А сега продължаваме с кинофестивала Берлинале, който завърши вчера. Следващите ни гости се завръщат точно от престижния кинофорум, за да ни разкажат какво се случи там. Но преди това вижте кратък откъс от атмосферата на 70-тото издание на Берлинале. Obviously, I'm very, very overwhelmed and happy about this award. And и така, професор Божидар Манов вече е в нашето студио, заедно с Весела Казакова и Мина Милева, чието най-нов филм Котка в стената също вече е по киносалоните. За него ще кажем обаче малко по-късно. Професоре, да започнем с вас и с едно кратко обобщение на фестивала, доколкото то може да бъде такова. След 18 години, в които Дитър Кослик беше начело на кинофорума, сега вече имаме ново ръководство. Тази година филмите бяха по-малко, но пък имаше силен политически акцент. Точно един такъв политически филм спечели голямата награда. Какви са вашите изводи? Накратко не може, но все пак ще се опитам конспективно поне. Ами филмите по-малко, има 342 филма, ако това са малко филми, и то селектирани от хиляди. Ново ръководство, да, след господин Кослик, екип от двама души, изпълнителен директор госпожа Рисенбек и художествен директор господин Карло Чатриан. Италианец и германка. Точно така. И, както виждате, са в баланс. Така че, основната характеристика, която си позволявам да кажа, е, че този 70-ти юбилеен фестивал е фактически първи от един преход към обновление. Това се почувства. Има желание за обновление. Обновление обаче в каква посока, да, виждате ли? Да, сега ще кажем. Да. Първо, фестивалът не поддържа излишен лукс и блясък. Иска да бъде работен форум. Разбира се, има червен килим, минаха Сигърни Уивър, мина Джони Деп, мина Хавиер Бардем и така нататък. Има го този, но без да се преиграва. Второ, основният конкурс е леко намален от 22 на 18 филма, но затова пък е въведена нова конкурсна категория, наречена срещи, encounters, даже може би неочаквани срещи, с 15 филма, които са нещо като резервния списък на основния конкурс. Да, това е една нова категория. Категория, която е самостоятелна, с отделно жури, отделна награда. Впрочем, там наградата е интересна на един португалски филм. Трансформация на птиците, метаморфози на птиците. Връщаме се към основния конкурс. Тези 18 филма търсят баланс, географски, териториален, жанров, тематичен, проблемен. И това, което споменахте, да, Златната мечка е за иранския филм. Няма зло или злото не съществува, може би. Злото не съществува, мисля, че така е преведен на български. Злото не съществува, да. В иранското заглавие присъства думата шейтан, впрочем, което и сатаната го няма, но да не влизаме в подробности езикови. Политически филм, да. Но той не е без предистория. Това са 4 новели в общо време 150 минути, 2 часа и половина, с обща тема и с деликатни връзки между тях. Смъртното наказание, как то рефлектира върху индивидуалното съзнание на субекта и то в условия на несвобода. Има авторитарна, деспотична диктатура. Интересен филм с психологически наблюдения. Нека да кажем, Мохамад, че режисьорът Расулов не можа да получи лично наградата, така, е неговата дъщеря. Значи, преди 5 години неговия ментор, така да се каже, Джафар Панахи, получи мечката за филма Такси и също не можа да я получи, дъщеря му я получи. Сега по същия начин Мохамад Расулов не присъства, дъщеря му получи мечката. Защо? Защото и двамата с Панахи и Расулов имат присъда за антидържавна дейност, най-казано общо, политическа, която ги забранява да напускат Иран и забранява да правят филми. Тоест и онзи филм на Панахи и този филм се казва, че са направени тайно. За онзи филм се знаеше, че флашката е изнесена скрита в торт преди 5 години. И сега за този отново вече има ли легенда? Как се е звучило изнасянето? Филмът е доста обемен, сниман е държавен затвор. Как става тайно това? Не ми е много ясно, но както и да е. Филмът обаче е добър, защото в това, което казах и което е видимата обвивка и много медии акцентират върху политическата опаковка на филма, вътре става дума за изследване на индивидуалната психология. Изследване на психическия рефлекс на индивидуалното съзнание в срещата с такъв
извънредно нетрадиционен, антиетичен, антиморален феномен като смъртното наказание. В това отношение филмът е хубав и дори бих си позволил да кажа, че той се появи в последния конкурсен ден. Струва ми се, че тогава журито си отдъхна и има филм за Златна мечка. А кажете ни малко повече за филма, който предизвика доста бурни емоции. Дао. Той от категорията могъщи проекти. Руски филм. Впрочем, той е немско, украински, руско-британски. Сложна копродукция. Прави се от 2006 година. Тоест вече 14 години. Защото той е един комбиниран антропологичен, социологичен филмов проект. Междувременно режисьор Иля Кръжановски с негови екип е заснел 700 часа материал, от който се очертава 12 филма. 4 готови, 2 бяха в Берлин, един в конкурса Дао Наташа, друг в извън конкурсната селекция Дао Дегенерация. Какво е Дао? Да го дешифрираме за зрителите, някои знаят. Великият руски съветски физик Лев Ландау, наричат го баща на съветската атомна бомба, неговото кратко именце, прякор е Дао, от Ландау. И института, секретен институт за физически изследвания, института Дао, където се разиграва този сюжет. Това е от сталинските, по-сталинските години до смъртта на Ландау 68 година. Ситуация, в която се сблъсква мощта на интелектуалното начало, там са гениални хора, в условията на дирижирана репресия. Те работят целенасочено, изпълнявайки една свръхсекретна държавна програма. Естествено, техните собствени персонални емоционални взривове не могат да бъдат потушени и угасени. Те присъстват във филма. В този смисъл е изключително интересен. Първият филм е 2 часа и половина, втория, който беше там, е 6 часа. Те трябва да бъдат 12 филма. От тези 700 часа, колко ще излядат, не мога да кажа точно. Но във всички случаи създава една изключително интересна атмосфера. Черно-бяло кино, много стилизирано. Поради това, според мен, операторът, Юрген Юргес, немски оператор, получи сребърна мечка за изключителен принос, тъй като визията, която изгражда в този декор построен. Целият институт Ландау е построен в изкуствен декор, но вътре се разиграва драматични персонални съдби. Интересен феномен е. Никаква гаранция за зрителски успех. В Русия 4-те първи филма нямат виза за разпространение, понеже има епизоди, които са на ръба на сложно-етичните, полусексуално-еретични занимания. Но така е било в този институт, така се говори. Там се леяла водка и семена течност. Така е било тогава. Так му да кажа, че го казахте деликатно и вече... По-деликатно как да го кажа, но искам да кажа, че не бива фокуса да се измества към един такъв нестандартен филм, който, разбира се, е провокативен и интересен. Имаше редица други филми, които заслужават внимание, ако имаме време, защото искам да добавя, че примерно един немски филм Ундине, привидно традиционен любовен триъгълник. Обаче с перфектни режисьорски детайли, които изграждат усещането за магнетизъм, магия. И актрисата Паула Беер, заслужена сребърна мечка за женска роля. Конкурираше и само Нина Хос от един швейцарски филм «Малката ми сестра». От друга страна, корейският филм «Жената, която бяга» на режисьора Хон Сан-су, май му казах името правилно, един много интересен филм за енигмата на женската душевност. Малко спорен е като оценка за режисура. Някой го нацениха, че това виждало се сянката на Чехов. Аз не я видях. Но, вижте, не случайно казах, че това е едно начало на обновлението. Очевидно, екипа на Карло Чатриан иска да обнови фестивала. Той идва с огромен опит от фестивала в Локарно. Това е един елитен артхаус, сравнително малък фестивал, който отдава внимание на младежкото кино. Този модел... искам да кажа, че във форматите на Берлин, Кан, Венеция. Този модел не може точно да проработи в Берлинале. Той е от мегафестивалите. Той е огромно публично събитие. Очевидно, в следващите няколко издания екипа от селекционери и програмни директори ще трябва да настроят инструментариума си в селекцията и подбора на основните програми. Сега ние да настроим инструментариума към Мина Милева и Весела Казакова. Вие също бяхте в Берлинале, представяйки един ваш анимационен проект обаче. Разкажете ни малко повече за това, което вие видяхте, вашите впечатления. Трябва да започнем с Мишо, който е едно куче чихуахуа. Това е заглавието на Мишо, анимацията. Анимационният филм на Милен Витанов и Вера Траянова, в който ние сме малки ко-продуценти. И за нас това беше една огромна радост, тъй като е истинска българска селекция в Берлинале генерация. Защото детската има секция. Българско финансиране,
Националния филмов център. Но всъщност секция на Берлинале и това куче Чихуахуа го оставят наред с купища буклуци на Северния полюс и там го намират едни зайци, арктически зайци. Само толкова ще издам. Так му да попитам и какво се случва след това. И вие казахте, че повече няма да издават. Какво беше интереса към проекта? Ами това не е проект, то си беше премиера, световна премиера на филма в тази програма Поколение. Интереса е много интересен, защото всъщност той е детски интерес. Всъщност той е в детската програма и 800 деца гледат тези филми и задават въпроси. Аз по-интересни въпроси не бях чувала да се задават за филм. И, какво питаха и се казаха, бе, ако някой ден критиците се замислят и извикат и деца наред с тях, ще чуят изключително странни и много директни въпроси, на които режисьорите понякога се очудваха, се смайваха как да отговорят. Професор Манов, това е камък във вашата градина. Детска критическа школа. Моята градина има толкова много камъни, че аз вече ги подреждам в специален дизайн. Искам да кажа, само не правете ограда от тях, моля. В никакъв случай аз не обичам ограда. А имаше и друг български миноритарен копродуцентски проект, Пари. Той е гръцки филм в основата си, с сюжет за ирански бежанци, но с българско миноритарно участие на братя Чучкови, който се посрещна добре, впрочем, и има също българско финансиране, но все пак аз чакам деня, в който на голямия червен килим в централната програма български филм ще вземе мечка. Ами да, заедно ще чакаме този ден. С Мишо е също много интересен случай, защото е български режисьор. Да, има българско финансиране, в повечето случаи е немско, защото е копродукция с CDF, подкрепена от Министерство на културата, на Федералното също немски фонд, но е български режисьор. Кажете какво питаха децата обаче? Казахте, че са задавали много нестандартни и неочаквани въпроси. Спомняте ли си някой от тях? Един от филмите, който той е блок такъв от къси филми, които са с детска тематика, беше абсолютно без диалог. Едно детето попита, прощавайте, искам да ви попитам, защо те не си говорят? И наистина ние понякога, когато има филми, които няма никакъв диалог, обаче то се вижда, че актьорите се мъчат и то всъщност е много насъждено. Децата усещат фалша. И питат директни въпроси. Примерно имаше едно филмче с едно от децата, бабата почина, така започва филма, е както духа на бабата се вселява в една костенурка. И имаше директен въпрос, защо умря бабата? Във филма не се каза защо. И съвсем много интересно беше, много, много провокативно. А нека да кажем на финала на разговора все пак. Да кажем за премиерата на Котка в стената. Беше в петък в кино Одеон. Ние даже срещнахме нашите зрители с две от главните героини. Да. Как мина премиерата? Какви бяха реакциите, които получихте от хората? И не на последно място, защо се захванахте с тази тема? За толерантността, за възприемането ни и невъзприемането ни. Първо, Котка в стената, искаме да кажем, че направи световна премиера на този малък фестивал в Локарно, където го видяха 3000 души само при първата прожекция. И след това обиколи доста фестивали. Предстои му американската премиера след една седмица. Много беше важно за нас да го покажем в България, най-вече и заради нашите актьори Ангел Генов и Ирина Атанасова, която беше гостенка тук. И премиерата мина вяло в кино Одеон. Беше пълно, но с много добри после отзиви. Така защо че ние решихме, че нашата народопсихология вероятно е, нали, приемането е по някакъв начин. Или филма стъписва, или има нещо, което е... Той е чуждестранен филм главно. Снимане в Лондон. В Лондон, да. И може да се каже, че... Критиката го определи като световно кино. И като постигнал изключителна автентичност и каквато британското кино е трудно да постигне. Актьорите са... казва се за тях, че са достигнали върхове и ние много сме щастливи, че всъщност и българската критика реагира изключително добре и възторжено за филма. Мина като казва вяло, тя е много директна. Тя е много директна, но аз видях, че хората абсолютно се разтресоха от филма. И така някакси вътрешно душите им трепереха. Да, защото вероятно разпознават свои чужди реакции. Те написаха изключителни неща лично на нас, че
Но пък в провинцията беше такова. Доста топло и доста по-оживено. За там също да исках да ви попитам, защото след и в Ямбол имахме прожекцията, да, в София прожекция, имахте представение да. И извън столицата. Да, там реакцията беше ли различна? Различно беше, не знам защо. Но беше, какво беше различно? Имаше въпроси, беше топло, имаше разплакани. Така че може би в Софийската имаше твърде много хора и твърде важни хора, които не искаха да се види някаква емоция. Или може би проявяват високомерие към темата? Не знаем, не. После получихме много добър отзив. Действително, да. Филма се приема много добре. Високомерие, по-скоро замисляне. И аз, мен, това пък много ми хареса. Даже не мисля, че би се определило като вяло, а би се определило като много сърдечно, вътрешно посрещане с изключително добра... вглеждане в темата. А откъде дойде провокацията точно за тази тема? Също, накратко... Всъщност искахме да кажем, тъй като леко се подразних от Георги Костов преди малко, който спомена, че филмите трябва да се правят само за наша публика, искам да кажа, че Берлинале е един голям индустри форум. Тоест, той е не само фестивал и ние основно ходим там и завиждаме на професор Манов, че успява да гледа 40 филма, тъй като той е наситен от срещи и малки продуценти като нас намират финансова подкрепа. Примерно Котка в стената е ко-продукция между Англия, Франция и България, което много малко български филми са. И единствената ни подкрепа от Българска национална телевизия, която е сравнително малка в сравнение с малка държавна подкрепа. И може да се каже, че нашите филми, вече 4 филма сме правили с Весела, са доста неподкрепени държавно. Надяваме се в бъдеще това да се промени. Чудесно е, че има различни мнения. Но получава се един дискурс, който не бива да се правят филми. Ако правиш филми за България, ти трябва да ги теснеш навън. Според мен трябва да имаме цел да правим световно кино. Наистина световно кино. Тоест най-българското кино може да се оцени и навън. Това със сигурност. Много ви благодаря за този коментар. Къде продължава живота на вашия филм? Сега искаме, тук поне съм си ги записала и много държим на градовете, в които филмът вече тръгна. София, Враца, Монтана, Видин, Перник, Шумен, Разград, Силистра, Велико Търново, Габрово, Казанлък, Ловеч, Пловдив, Ботевград, Мездра, Благоевград, Гоце Делчев, Сандански, Ямбол, родния град на Ирина Танасова, Варна и Пазарджик. Ирина Танасова е една от главните актриси. Много ви благодаря за участието благодаря. Днес. Гледайте филма Котка в стената, който вече е по киносалоните. Професор Манов, и ние ви завиждаме, че всяка година успявате да стигнете до Берлинале. Ама той е умора. Ами добре, почивайте си сега. Почивайте си сега, ние продължаваме да работим.